Така. Да, правилно сте прочели от заглавието. Имам сървър и какво ще направя? Ще ви покажа IP-то на сървъра. IP-то на сървъра, адреса на сървъра ще ви покажа. Общо взето, версията е точно 1.20, на по-горни или на по-нови не може. На по-горни или на по-стари не може. Май, доколкото знам. Да, сега какъв е адреса? Сега ще ви го покажа. Ето го. Нали, имате каквото искате, естествено, нали, предполагам, че знаете адреса. Dimyan5030.ternos.me 2.51070. Нали, обаче, защото от Атернос си не е пуснат винаги, нали, сега ще ви обясня как да може и вие да си го стартвате сървъра. Да, правилно чухте. И вие да си го стартвате. Да. Общо взе ще ви покажа това. Сега. Изчакайте само, няма просто да и бъгва. Сега ще ме зареди бързо, да. Ето. Как и вие да го стартвате? Добър въпрос. Как да го стартвате, нали? Читвете не са пуснати. Аз мога да читвам, обаче аз не читвам, тъйче, защото 100% ще имам някой, ще гледа видеото, ще влезе сървър и ако читвете са му пуснати, ще изчити целият свят, че има такива хора. Даже съм приятел с някакви такива хора. Сега, как да стартвате сървъра? Първо, влизате, нали, в Google Chrome. Google Chrome, нали, влизате. И какво пишете? Пишете aternos.org. Изчаквате да зареди. И тук на ваше начало ще ви иска регистрация. Правите си регистрацията. Не, много лесно се прави. След като сте я направили, идвате, нали, тук. И тук, в принцип, няма да имате нищо, защото нямате сървър. Но как да имате? Идвате на... сега. Той ще е моят сървър. И тук, както вижте, има едно и такова. Нали, има такова. И виждате какво пише. Пишете им в коментарите това. И аз по един начин сега ще ви покажа как става. И аз ще дойда на... И след като ми го напишете, всички такива коментари ще дойда на достъп. И тук просто пиша Атернос потребителското име, което е ето това е тук, както ви казах. И всичко и готово. Вече ще имат и готово. И всякакво прави след като е това. След като стане това, изчакайте малко да ми зареди. След като го направите и след като вие ще го правили, идвате тук, цъкате играй или ако е на английски play. И тук ще ви излезе този сървър. Той може да не е зелен, ако не е зелен, той знае, че сървъра просто не е пуснат. Не се чудете, ако не е зелено. И идвате тук. И може и тук, като се спре, ще има тук едно бутонче старт. Цъкате го и сървъра се стартва. А той, като няма никой в сървъра, автоматично след 6 минути се изключва. И да, къде ще ви спалне? Сега ще ви покажа къде ще ви спалне.
Смисъл. Изчайте малко. Те ще си ги направя. Чай, сега ще ви покажа къде ще ви спалне. Ще ви спалне изчайте малко. Има също така и Keep Inventory. Защо? Те просто съм сложил. Къде ще ви спалне? Изчайте малко. Да, вече би трябвало, да. Ще ви спалне някъде тук наблизо. Всеки път но или тук, или горе ще ви спалне. И сега какво правите? Виждате това. Строите си къща, ако искате си избирате остров, каквото искате, нали? Ей, то е главното. И той е остров. Ей, там е този остров. Така, вижте, има едно доста така simple мостче. И на този остров, това е моя остров и на един мой приятел, който също играе в сървъра. Скоро ще влизате други хора, нали? Освен вие и то, мой приятел. И още мои приятели, нали, ще влизат. Това е неговата къща. Аз му направих подарък. Да, аз съм я построил. И къде? И моята къща е ето тук. Да, тук е къщата ми. И ето тук виждате това. И също така съм се направил и спалня. Да, и спалничка съм се направил. И да, спалня съм се направил. Тук е картина, ето. Вижте, че няма никъде тайна база, защото ако имаше, щях да мога да вляза, нали? Няма закърчен тайна база. Защото, нали? Как? Защото трябва да е 2 блока. Така. И вътре тук, нали? Затварям стия. И може да разглеждате острова. Не крадете, ако крадете, не знам, ако крадете, мога да ви сложа при забранени играчи, има такава опция, да, къде просто да напиша име на някой човек при забранени играчи и той му излиза, че е сложен при забранени играчи и не може да влиза в сървъра, общо взето. Сега ще ви покажа сървъра. Нали, аз вече ви го показах, това е, нали, как разбрахте, острова на и на този мой приятел. Ето тук виждате на доста места, че има стъкло. И друго. Ето тук. Виждате сега на място. Нали. Ето тук, тази обърната къща, не я гледайте. Правя един магазин. Да. Той вече е готов всъщност. Още не съм го заредил. Ще видите за какво е. То ще пише. И общо взето те беше от мене. Доста кратко видео. Нали? Само 8-минутно видео. Но той беше от мен, така че чао!